Сега отиваме първо към Русе, а веднага след това очаквайте и картина от демонтирането на паметника на Съветската армия, който се нуждае от реставриране. Според последен доклад, който излезе, къде обаче ще отиде този паметник, те първо ще разберем. Сега, първо в Русе, по ваш сигнал, хората от голям жилищен блок казват, че след ремонт на булеварда в съседство и на околоблоковото пространство са останали без изход към път. За да стигнат до паркинга пред блока или пък да излязат от него, колите минавали през тротуари и през градинки. Може ли линейка или пък пожарна при нужда да стигне до жилищната сграда и ще се наложи ли ремонт на ремонта? Наталия Йорданова е там на място, за да ни даде всички тези отговори. Наталия, здравей, разкажи ни за този казус. Здравейте. Ами това, което искам да ви покажа първо, блока е под Знам 2. Ние сме в началото на този излъз, който всъщност излиза на тротуара до първата пряка пресечка. В другия край на блока преминава булевард под Знам, на който е бил направен основен ремонт. 2018 година, ми казват хората тук, е завършил ремонта и там е бил отрязан излъза им към основен булевард. Сега, основната тревога, господин Александър Петров. Сега, ние ще покажем тук и на нашите зрители. Подадохте ни този сигнал, изпратил сте го и до пожарната, и с копия до общината, и до трите национални телевизии. Изразявате каква тревога с този сигнал? Изразяваме тревога, че не може да се излиза. Това е било предвидено като пешеходен излъз, а е направено вече за такова. Там, вярно, на кръглото не може да има изход, но можеше да се съедини нашия паркинг с другия паркинг, някъде около 50 метра да се излее асфалт, бетон или каквото искат да направят. Това към съседния блок, за да може оттам към булевард. Оттам се излиза вече към булевард. Ние не държим точно към него булевард да излизаме. Искаме да излизаме от някъде. А тук, където се намираме в момента, от тук преминават всички коли. Виждате абсолютно между трафопоста и блока колко е разстоянието. Сега, защо казвате, че не може да мине пожарна кола или линейка? Имахте ли такива случаи? Не, линейките, като влязат вечер, постоянно имам такова, като влязат вътре, няма излизане. Излизат на заден ход, те не могат да обърнат, защото се спират много коли вече. И линейката, като влезе на преден, трябва да излезе на заден. Други яс не може. А ако има изход от там, ще влезе от там и ще излезе от тук. Имаше и още един проблем, който ми казвате заради бетоновата настилка в този край. Какви са другите проблеми, които съпътстват ежедневието ви? Значи тук си има доста проблеми отдавна с бетоновата настилка, понеже пропада надолу почвата. Тъй като само от тук преминават всички автомобили. Да, да. И доста пъти имаше напукани тръби просто от тежестта на камионите. И миналата година, когато правиха ремонт тук, тези големите камиони, които караха асфалта, просто се чудихме как ни стана още едно пропадане. Добре, когато миналата година е правен ремонт на така наречените околоблокови пространства, да, тогава не беше ли поставен по някакъв начин въпроса за ето този така тротуар, който виждаме, да бъде оформен по начин, по който да могат спокойно да излизат автомобилите? Поставили сме го и, както виждате, викаме вас най-накрая. Нямате отговор от никого? Имаме отговор. Даден е отговор господин Наков, ли не го знам от общината. Той ни каза, че другите блокове били те. Другия блок, ето го. Оттам се влиза, може да излезе оттатък. Може да влезе оттатък и да излезе отсам. Има... Вие говорите за предходната общинска администрация, не за настоящата, отговора, който сте получили. Т.е. преди повече от 4 години или кога? Сегашната е, сегашната е. И сегашната сме уведомили. И сегашната е уведомена, те зато и не отговарят. Имате писмено кореспонденция? Да, да, да. Писмено ни отговориха, че господин Наков ни отговори, че ние сме били като тези двата блока, Лайпциг и Баларев. Обаче те си имат вход и изход. А ние имаме само вход. Изход нямаме. Пак от тук трябва да излезем, което първото не е изчислено за, движение на автомобили. И второто, минаваме през тротуар. Тук, тъй като спрат всичките коли, децата отиват на спортното, минават по, вървят по пътя. Така, разбрахме основно проблема. Тук при нас е и представител на общината, директора на общинското предприятие комунални дейности. Господин Чукоев, има ли решение проблема, който поставят хората? Вие сте направили ремонта вече на околоблоковите пространства. Ремонт и в целия квартал. Според мен трябва да мине проектант-специалист да огледа мястото и съответно да
си даде неговото становище, откъде може да бъде подхода към паркинга. Мисля, че бяхте единодушни в предварителния разговор и вие, живеещите тук, че няма как да се направи улица, за да се излезе сега от тук към основния булевард, но има ли обиколен? Да, няма как без проект. И пак ви казвам, това е обект на съответното проектиране. Тоест, този тротуар, път или каквото и да е единствения изход между трафопоста и жилищния блок, има ли начин да бъде направен така, че да се преминава по-спокойно или не е редно това? Да, и това е обект на проектиране. Нали? Съответно се направи подхода, нали, по нормативен начин, да го кажем, нали, със съответните криви и така нататък. Така че според мен има начин, но това вече проектанта ще го кажа. Тоест, но вие ще предадете тази тревога и този проблем, който имат хората тук и да бъде обсъден. Да, това е мой ангажимент, така че го предам на ръководството и ще мислим в тази посока. Благодаря много. Да удовлетворим исканията на гражданите. Благодаря много. Нека и към вас финално това, което разбирате сега, че проектантът ще огледа и ще прецени как да бъде направен ремонта, удовлетворява ли ви? Би трябвало да наоблюдаваме, стига да дойдат. Не да ни отговарят писмено и да наоблюдават, че ние сме разбирали и т.н. То няма какво да разбираме. И ние не щем да излезем на нас улица. Грешно са информирали. Ние искаме да излезем, да имаме изход, обаче той изход вече може да излиза и нататък. Фактически ще излезем на Руй планина. Няма да излезем. Аз до съседния блок, вие достатъчно да имате изход. Изход всичко си има. Ние не искаме нищо друго. Да се направят два. Защото, пак ви казвам, линейката влезе ли тук вечер говоря, след 20 часа, няма излизане. Тя не може да обърне вътре. Тя и сега... Разбрахме. Благодаря. Разбрахме. Оценяваме към този момент разговора, който върви тук между представителите на община Русе и живеещите в блок Потсдам 2. Има вариант да се постигне решение. Благодарим ти, Наталия, за този казус, който ни разказа. Пак повтарям, той е по сигнал на вас, уважаеми зрители. Сега прехвърляме